Така, всеки, който по някакъв начин се държи нецензурно, ще бъде блокиран от мен, така че имайте го в предвид това нещо. Здрасти, здрасти. Не, няма да ти пиша където и да е. Отговарям чисто приятелски на всеки един от вас в Инстаграм, но само до там. Много красиви очи, благодаря ти. Здрасти, здрасти. Добро утро, много красиви очи, благодаря много. Здравейте! Как сте, откъде сте? Така, много си красива, благодаря ти, Йонко, благодаря, че ме последва. Добро утро, симпатяго, приятелен и усмихнат ден, благодаря на теб също. Здравейте на всички, как сте? Как ви започна седмицата? Така, много яки очи, благодаря ти много. Нина, благодаря, че ме последва. Благодаря на всеки един, който ме следва. Няма значение дали е в Instagram, в YouTube или в TikTok. В YouTube има нов клип. Ако не сте го гледали, може да отидете да го видите. Йонко, благодаря за розичката. Много си красива и сладка. Благодаря много. Супер мили сте. Здравейте на всички. Как сте? Добро утро, аз съм от Бургас, а ти откъде си? Добро утро на всички. Аз съм от Варна, вие откъде сте и как е времето при вас? Какъв е този клип? Това новия клип в YouTube е влог от изкачването на връх Мусала. Време е само за БМВ-та, защото не е само за БМВ-та. Тоест, пак ви казвам, няма летни коли, има летни шофьори. Така че аз целогодишно си карам БМВ-то. Дори миналата зима ходих на Кръстова гора и тези, които знаят и се изкачвали Кръстова гора, знаят какви завои, какво се случва. А зимата там е леле, пълно с сняг и беше супер красиво, така че ако вярвате в своите умения зад шофьорското място, защо да не карате БМВ? Кръстова гора. Здравейте, здравейте! Само BMW и аз имам 7 серия. Супер. Аз съм от другия отбор, Мерцедес. Супер, окей. Така, Георги, благодаря за гифчето. Здравейте, здравейте на всички, как сте? Стоян Иванов, благодаря за гифчето, парфюм.
Мерси. Благодаря отново на Стоян за гифчето. Кажете как сте, какво правите. Дайте да отворим някаква тема, да си говорим.